position in the company? Значи аз съм Боян Виденов и съм собственик и управител на фирма Камини Аврора. Keep wanting to say Hadasha. You two meet. Значи Васил, трябва ли да кажа и фамилията Бункин? Ни го представи като човек, който се занимава с консултации за всякакъв вид бизнес. И точно по това време по много причини имахме нужда всъщност някой да ни покаже къде се намираме. Това не може с едно изречение да се каже, защото резултата ще идва в много дълъг период от време. Значи, почваме. Познаваме се с Васил Бънкин и така много често сме дискутирали какво правим и как го правим. И когато Марк се появи в България и се свърза с него, Васил пожела да ни го представи и да разкаже какво правят. И идеята всъщност за тази консултация беше за това, че всичко тук се случва каквото аз реша. А пък не е задължително аз да съм прав. И на нас ни трябваше един такъв човек като Марк, който отстрани, независимо да прегледа къде се намираме и да ни каже къде сме сбъркали или къде бъркаме и как може да нещата да тръгнат напред, понеже всичко се променя наоколо, а пък ние не се променяме. И оттам всъщност дойде идеята за консултация. Той представи програмата си и направихме тук, в тази зала, два дни, където беше безкрайно интересно, тъй като ние мислим с коренно различни понятия, докато той мисли с понятия от гледна точка на коректен, на правилен бизнес. И нещата, които се случват след това и ще се случват, са, как да кажа, много приятни за нас, защото първо, без аз да се намесвам, хората станаха много по-самостоятелни и много по-голяма отговорност поеха само от тези два дни консултации, персонала, което мен лично ми даде повече свободно време. Второ, менеджерката на фирмата заработи с много по-голяма ефективност. Отпаднаха много дребни неща и тя така се съсредоточи върху работата си, така че аз съм много-много доволен от цялата тая идея. Всъщност идеята е да се махна тук. Огромно значение има, защото всъщност това е много важно, защото от тази гледна точка, говорим за България, нас никой не ни е учил на капитализъм. Ние сами решихме да ставаме капиталисти преди 15 години и нещата не бяха истински в България. Поред причини всички ги знаем, няма нужда да ги коментираме, а сега нещата стават много истински. Всъщност ние трябва да се адаптираме към една съвсем реална бизнес обстановка. И така че тия консултации, те насякъде трябва да ги има. И ще ги има. Във всеки един момент, всяка една фирма, която стигне както при нас, стига до стената и трябва да се огледа, да се услуша и някой да й каже ноу-хау. Как да го направят? Сега, значи, ние сме още много нови в познанието за Хъбър, да. И това ще е много продължителен процес. Но на пръв поглед мога да кажа, че там нещата са поставени много на здрава основа и са много простички, което означава, че всяко едно простичко нещо работи. И след като работи, за нас би трябвало да има успех. А иначе това, което е сътворил Хъбърът, е огромно. И наше ни трябват месеци и години да изчетем всичко и да почнем да мислим с тия понятия. Но така или иначе, системата работи в цял свят, защото не работи и тук. Очевидно,
И това, което никъде не се, нито се преподава, нито се предава в, нито в университет, нито където и да е, значи той казва да се направи. Докато общото образование ти дава някаква информация, оттам нататък всеки да се справя, кой както мери за добре. И примерно, ако се направи една аналогия, Ленин е завладял цяла държава само с една книжка от 5 страници, която е написал да се. Да се заколи царя, да се убият тези, да си, нали, там с много така отрицателна насоченост. Но ето 70 години, даже повече, те успях, така че това да се никъде го няма. То е безкрайно нужно на всички. Аз забравих как беше всъщност, но да рече, да. Това, което втората част на допълнението. Значи, това, което виждам аз на пръв поглед от това, което сме говорили с Марк и което той ни преподава, е, че цялата теория на Хъбърт е базирана на израза да се направи, да се извърши, да се. И това за всеки един бизнесмен е много важно. Някой да му каже какво да прави, когато той не знае, когато знае се. Естествено, всеки, когато прави едно и също нещо, не е нужно да му се казва, но когато трябва да се смени нещо, да се промени, да се отиде по-нататък, тогава трябва някой да му каже да се направи еди си как или еди какво си. И така за мен лично аналогията е в Русия с Ленин. Той успял да завладее една шеста от света с една малка книжка, в която е написано да се. Да се ликвидират болярите, помещиците. Да се убие царя. Да се вземе цялата собственост в една партия. Така че това е просъществувало 70 години. Значи, там е с много отрицателна насоченост, докато тук нещата са поставени на много, как да кажа, прогресивно начало, нали, да се твори. Така че няма начин да не работи. На нас тия неща са ни безкрайно нужни. Не само на нас, цял свят всъщност. Кой се оплаква от това, някой да му каже да направи еди какво си, така че да стане по-хубаво, по-добро. Сложен въпрос. Никога не съм мислил върху него. Какво би се случило? Истината е, че не знам. Но във всеки случай нищо лошо. Напротив, даже. Би могло. Да, нека да ми изчистим въпроса. Как? Това е много глобален въпрос. Съдейки по вашия, опит тук в компанията, какво смятате, че би... Ще стане много лесно. Живото ще стане песен. Защото всичко ще е по една и съща технология и всички ще работят много по-лесно. Разбрах. Ако се приеме технологията Хъбърт в една фирма или в много фирми, които работят винаги заедно, всяка една фирма не може да работи отделно от обществото, и още по-добре, ако в държавната администрация се приложи същата технология, тогава всички ще живеем по-лесно, защото ще работим и всичко ще правим по една и съща технология и живота ще стане песен. Ще живеем много лесно.